на ученик от първи Г клас. Скъпи първокласници, и от мен добре дошли във вашето училище. Днес е един много специален ден за вас и вие ще го запомните за цял живот. В момента, в който прекрачихте прага на това училище, вие попаднахте в един нов свят. Свят, в който ден след ден вие ще придобивате нови знания и умения. Свят, в който ежедневно ще се усъвършенствате и ще развивате творческите си заложби. Обичайте вашето училище и се гордейте, че сте част от него. Имате основания за това. Вашето училище има 176 годишна история и богати традиции. Да се ученик в такова училище не е само чест и гордост, това е една голяма отговорност. От вас зависи да бъдете като наследници на тези традиции. Вие трябва да бъдете любознателни, да полагате усърдие в учението, да уважавате своите учители, да уважавате своите съученици, да давате най-доброто от себе си и заедно, в задружие, в единство и толерантност да напредвате в своето развитие. И запомнете едно, най-големите богатства на човека са душата, умът, знанията и уменията. Имате ли ги, ще успеете във всичко. Скъпи родители на първокласници, за вас също е незабравим ден. Този ден, от тук, от този момент, започва да се кове бъдещето на вашите деца. За да бъде това бъдеще успешно, вашите деца трябва да бъдат образовани, знаещи и можещи. Ще спомена само за една от директивите на стратегия Европа 2020 – изграждане на общество, базирано на знанията. Това поставя ключова роля на училището. То ще играе най-важната роля в живота на вашите деца, но това не омаловажава и вашата роля. Пред вас всъщност се поставят едни нови отговорности. Ако искате вашето дете да обича училището, обичайте го и вие. Ако искате вашето дете да цени своите учители, ценете ги и вие. Ако искате вашето дете да се усъвършенства, научете го да дава най-доброто от себе си. Ако искате вашето дете да уважава своите съученици, научете го на толерантност. Ако искате вашето дете да обича ученето, възпитайте у него любов към знанието. Чака ни много работа, да си кажем на добър час, първокласници и техните родители.